Окей. И така, здравейте, приятели! А, днес ще разкрия една много важна тема за мрежовиците. Защо 90% от хората реагират негативно на мрежовия маркетинг? Убедена съм, че и вие сте се сблъсквали с това. Има две неща, на които днес ще направя акцент. В повечето случаи большинството от хората имат мнение за мрежовия маркетинг от слухове, от това, което са чували от други хора. Аз много добре разбирам това и знам, че много хора днес са открити към възможностите, но много е важно от какъв източник получавате информация. Затова, когато някой ви каже нещо за мрежовия маркетинг, попитайте от какъв източник е получил информацията. Тъй като има два източника. Това са или хора, които са били в някоя компания, пробвали са, купили са продукт, или са се сблъскали с някакви негативни ситуации. Опитали се да се реализират, направили са няколко срещи, но не им се е получило и те са си тръгнали и са си казали: не, това не е сериозно, това не работи или това не е за мен. Аз се върнах към предишната си работа и мен там всичко ме устроя. Ще ви кажа следното нещо, че в моя опит днес не съм видяла нито един мрежовик, който без да се занимава сериозно с това, просто е дошъл и е преуспял. В крайна сметка това не е лесна професия и тук трябва да се потрудим над своя мозък. Винаги и във всичко има последователност. Особено последователността в възприятията. Общуването със събеседника в този бизнес. Когато вие общувате с човек, който се явява нов, вие започвате да го слушате на неговото ниво на разбиране за тази професия. Аз знам какво огромно количество хора, идвайки в тази професия, започват да задават всякакви въпроси. Що за компания е това? Откъде е продукта? Има ли сертификати? И още, и още. Свързани с официалността и легалността. Приятели, в тази индустрия вече има над 100 милиона хора. И как мислите? Тези компании, които са на пазара вече 5, 10, 15, 20 години, че те работят нелегално? Днес има компании, които ежемесечно правят милиарди обороти. И какво? Нали, някой задава въпроси: има ли сертификат? Щете данъци? Легално ли работите? Как мислите? Те изобщо чуват ли се? Естествено, ако в компанията работят стотици и извън границите на държавата, от която е създадена компанията, също има стотици хиляди хора, които живеят с това и най-главното – заработват. Тогава е важно да слушате внимателно човека, експерта, който се занимава с това и знае с какво да се започне, да ви пусне в процеса поетапно, за да може вашата визия като мозайка, като пъзел да пасне и да се нареди. Разбирате ли? Затова голяма част от хората, пропускайки и не преминавайки през необходимото обучение, не вярвайки, не взимайки решение, не правейки инвестиции, не пробвайки продукта, не заработвайки пари, вече се опитват да се позиционират или като някакви лидери и успешни хора, или като
някакви бизнес партньори в една или друга мрежова компания и се изказват, нали, авторитетно, компетентно. Нека погледнем реалността в очите. В какво е смисълът на правилното позициониране? Нали, за да не ви лашкат хората насам и натам. В какво е смисъл? Значи, или го правите чрез системата онлайн, вашето позициониране, където създавате няколко поетапни видеа и правилно позиционирате самия бизнес модел, производството, преимуществата на бизнес плана и системата на обучение. Или това го правите на живо, офлайн. Когато се срещате с човека очи в очи, вие реално рисувате на човека картинка за развитието му в бизнеса. Така, но винаги се появяват и други възможности. Кое води хората на среща? Кое кара хората да търсят нови възможности? Ние всички разбираме, че образованието, което ни води към подчиненост и работа, като наемни работници, никога няма да измени живота ни към по-добро. Категорично го казвам от позицията така на дългогодишен опит. И не само едно образование. Сега, разбира се, ако не се натоварите с кредити, ипотека за кола или жилище. Нали, защото тези хора, които така се натоварват, те остават там. Аз прекрасно разбирам, че днес огромно количество хора дължат на банките пари. Но тези пари трябва някакси да ги давате. А когато хората на работа, всеки ден, когато на практика получавате една заплата, нали, ходите всеки ден на работа и получавате една заплата от 1500-2000 или айде 3000 лева, това не се явява добро качество на живота. Това се явява задължение към банката в това да й давате ежемесечно тези пари, които сте взели от нея. Но най-главното, и вие сами го разбирате, че нищо не е вечно. Когато се явявате пред мен и работите за собственика, или сами ще си тръгнете, защото това ще ви омръзне. Защо да ти затворя с тази вайбъра? Хубаво е, Таня, да затвори микрофона. Така. Добре. Може би, когато се включвате от телефоните, приятели, не виждате как при допер на екрана отваряте микрофона и звука влиза в стаята. Така. Да се върнем към това, когато се явявате подчинен и работите за собственик. Рано или късно, или сами ще си тръгнете, защото това ще ви омръзне и тази заплата, която ще е ви е малка или не ви е достатъчна, не ви дава възможност да живеете така, както искате. Това е причината, по която ще си тръгнете. И още повече, вие зависите от началника, от собственика, от боса, който ви управлява, манипулира, на който е възможно вие да не му харесвате или той на вас да не ви харесва. Затова днес на начина на обикновения живот, на обикновения човек, в този модел има своя таван. Таван в креативността, таван в личностното развитие, таван в финансите и в желанията. Защото когато знаете, че над вас има калпак, вашите желания затихват. Защото вие знаете, че по-високо от носа ви няма да ви позволят да скочите. Затова индустрията на MLM ви дава възможност да преодолеете всички тези граници. Аз го разбрах и осъзнах на малко по-зряла възраст. И ако днес имате негативна гледна точка към мрежовия маркетинг,
Задайте си въпрос, с кой сте общували? Кой е бил източникът на информацията, която сте получили? Защото чрез този човек вие мислите, че в тази индустрия няма пари. Че тук идват само лелички и дядковци, за да се излекуват и подобрят здравето. Грешите. Днес огромно количество хора заработват големи пари. И те са получили това качество на живот не само в пари, коли и жилище, а и в свободата на действие, в вземането на решения, проявяването на своята креативност и възможността да пътешестват по света и да се обкръжиш с мъдри, силни и неглупави хора, които са готови да бъдат до вас, да работят отборно с вас, да постигат поредните цели заедно с вас. Това е екипен бизнес. И най-важното, на което исках да ви направя акцент. Има няколко неща, на които е нужно да се обърне внимание. Всеки път, когато при мен идват хора на среща, а моята професия е да се срещам с хора, а не да предлагам продукт, както повечето си мислят, да ходя и да го продавам на някой. Когато питам човека защо е дошъл, всички казват едно и също. Не ми стигат парите или омръзна ми едно и също. Така да градирам. Иска ми се по-наситен живот и други възможности. Да, някой ще каже, ти винаги можеш да промениш професията си. Но за да го направиш, ще изхъбиш 3-4 години за получаването на ново образование. Другия начин какъв е? Да се захванеш с бизнес, както това го правят много хора. Ако нямаш приятели с пари, които да ти вземат, отиваш в банката и взимаш кредит. Много хора започват да се занимават с предприемачество, без да разбират как това да го правят. И най-главното, на много хора не им харесва това, с което се занимават. Човек губи ентусиазма си, той няма отношение към предприемача, той не е дисциплиниран, няма изградени навици. Той разбира, че рискува и не иска да губи пари, макар че ги губи. 90% от предприемачите губят парите си. Огромно количество хора, започвайки да се занимават с традиционен бизнес, падат и се разоряват. Те си продават жилищата, за да запълнят тези дупки в банката, които в крайна сметка сами са си направили. Затова много пъти аз казвам, че мрежовата индустрия е бизнес към успеха чрез примера. Защото наставника е заинтересован от успеха на всеки човек. Това ние българите малко по-трудно го разбираме и възприемаме. Как така? Ами така, защото тук съществува понятието взаимност. Ти започваш да заработваш пари, когато създаваш професионалисти. Когато идва нов човек, каква е разликата между теорията и практиката? В какво се състои разликата между традиционния и мрежовия бизнес? Между традиционното създаване и мрежовото създаване? В традиционния бизнес, когато се развиваш там или учиш в института или в техникума, в продължение на 3-4 години, ти получаваш какво? Теория. Когато се разбираш в MLM индустрията, от първия ден ти можеш да практикуваш, да правиш действие. Както в спорта. В първия ден, когато идва спортиста, например, да плува или да се боксира, или да играе в футбол, или тенис, до него винаги стои кой? Наставник, треньор. Човекът, който се занимава с неговото развитие. Това се нарича тренировка. Когато се тренираш, преди да попаднеш на състезание. По този начин в мрежовия маркетинг до теб се появява наставник, който започва да усъвършенства техниките, които са вътре в теб. Започва да се занимава с твоето личностно развитие. Затова хубаво се замислете, имате ли наставник и какъв наставник имате?
Защото днес в MLM индустрията доминират наставниците, доминират екипите. Много е важно, когато избирате компания, не е важно само каква е компанията и дали продукта е супер. Гледайте отбора, в който попадате. Погледнете на наставника, който си избирате. Кой е той? Какво има? Какви контакти има? Има ли система за обучение? Или го кара само на ентусиазъм? Днес не е това време, когато беше развитието на MLM през 90-те. Когато дойдоха Herbalife, Amway, Mary Kay. Днес има огромно количество компании, които правят милиарди в мрежовия маркетинг и на пазара в Европа. И тези милиарди някой си ги дели. На някой в джоба им влизат големи пари. И това са обикновени хора. Това не са създателите на тези компании. Това са мрежовици, които в тези компании са направили стокооборот, получили са си своите проценти, плащат си данъците и живеят спокойно. Пътешестват по света, имат качество на живот. Ние го наричаме качеството на живот на мрежовика. Имат хубаво, чисто, личностно развито и обезпечено обкръжение. И най-главното са признати, заслужено признати. Затова днес, когато възприемате MLM-а през розови очила, свалете ги. Махнете ги тези розови очила. Проявете интерес и започнете да развивате своята компетентност. Отделете време в търсене на компетентен наставник, компетентен мрежовик и най-главното успешен мрежовик. Не се опитвайте да общувате с всички. Днес и чрез социалните мрежи може да намерите компетентни мрежовици, които имат лидерство и доминират. На които не е нужно да се обяснява какво да правят, защото те са пропити от тази професия. И вашата задача е да намерите този, който не само има знание, който ви е близък по дух, по начин на мислене, по отношение, по внимание, по външност. Това е изключително важно. Затова днес е настанал този момент, когато вие можете да избирате след кой да вървите. Не само в коя компания да бъда, а след кого да вървя. Това е изключително важен пункт. Когато си избирате наставника, който ще влияе на вашето мислене и поетапно, личностно ще ви развива. И сега, ако днес ви развях така вашия негативен образ на тези, които всичко знаят и разбират, ще ви препоръчам в такива ситуации, когато попадате, просто да не общувате с тези, които току-що започват в бизнеса, за да ще говорят по принцип за неща, които не разбират относно това колко той е добър и успешен бизнес. Не слушайте тези, които не са успели. Обикновено такива хора ги наричаме неудачници. Извинете ме, но това в крайна сметка е така. Ние всички имаме еднакви възможности. Тук не избират хората по красота, за да ги направят богати или бедни. Днес всеки може да се реализира. Въпросът е във вашите амбиции, вашето желание и това колко сте изгладнели за по-добро качество на живот, за ниво на признание и достоинството ви също да е признато. Признание като личност и като лидер в живота. Всичко е в вашите ръце. Задайте въпрос на себе си. И не се опитайте да търсите оправдание отвън. Ако в живота ви нещо не е както искате, проблемът е единствено и само във вас. Колкото и това да ви звучи като клише. Ако искате нещо около вас да се измени, променете себе си. Създайте своя ценност. Ваша си. И ще видите как поетапно вашия живот ще започне да се променя.
ще видите как около вас започнат да се появяват хора. Защото хората... Тук нещо си... Поскочиш. Се прибираш. Така, колкото и да се... да моля да се опитвам, винаги имаме такива ситуации на включване на микрофони. Така, говорихме за това, че около вас ще започнат да се появяват хора, да, когато вие се промените. Защото, знаете ли, приятели, хората искат да вървят след образовани хора. С тези, които знаят на къде трябва да се върви, след тези, които са убедени в себе си. И най-главното, след тези, които никога няма да се откажат и да спрат. Затова не слушайте какво ви говорят тези, които са пробвали и не им се е получило. То е същото, когато някой познат ви каже нещо хубаво или лошо за друг човек, който не познавате, и на база това да си изградите мнение и отношения за него. А вие дори не го познавате, не сте общували с него. Но вече имате и мнение и отношения. Това за мен е абсурдно. И тук може да вземем една дълбока мъдрост от притчата за трите сита на Сократ. Между другото, аз обичам от време на време да си я... Знаете ли? Сигурно я знаете. Ама днеска така реших да направя даже и 2 картинки за това. Сократ, както знаете, е бил един от най-големите мъдреци на Древна Гърция. Веднъж един човек отишъл при него, при великия философ, и му казал: знаеш ли какво научих току-що за един твой приятел? Чакай малко, спрял го Сократ. Преди да ми разкажеш, искам да направя проверката с трите сита. Трите сита ли? Нали, зачудил се човекът. Да, казах Сократ. Преди да разказваш разни неща зад гърба на другите, хубаво е да отделиш малко време, за да помислиш какво точно се готвиш да кажеш. Това наричам проверка с трите сита. Първо е ситото на истината. Проверил ли си дали това, което искаш да ми кажеш, е вярно? Не, просто чух другите да говорят. Така, добре, казва Сократ. Значи не знаеш дали е вярно. Дай сега да пробваме с второто сито. То е ситото на добротата. Това, което ще ми разкажеш за приятеля ми, нещо хубаво ли е? Ами не, напротив. Значи, продължил Сократ, искаш да ми разкажеш лоши неща за мой приятел, без дори да знаеш дали са верни. Но дай да видим, пък може да успеш да минеш успешно проверката, защото става последното сито на ползата. Ще ми бъде ли от полза да ми разказваш това, което си научил за приятеля? Ами всъщност не особено, отговорил човек. Тогава, заключил Сократ, ако това, което имаш да ми казваш, не е нито вярно, нито хубаво, нито полезно, защо въобще ще ми го казваш? Хареса ли ви притчата? Много дълбока мъдрост има в нея. Сещайте се от време на време и може да я използвате като възражение, когато някой ви обяснява какъв бизнес е мрежовия маркетинг. Вярвам, че ако тази среща поне малко ви убеди, че днес има реални хора, след които можете да вървите и благодарение на които можете да преуспеете и да измените своя живот,
значи си е струвало всяка секунда. Ще се радвам, ако оставите вашите коментари в групата или в лично съобщение до мен. Може да ме последвате в Instagram, в Facebook или в YouTube и в следващите ни срещи ще ви подавам поетапно уроци и правила за вашето развитие и усъвършенстване като успешни мрежовици в тази индустрия. И помнете, че сте създадени и сте дошли на този свят, за да направите най-доброто за себе си. Да станете най-добрата версия на себе си. Това си го запечатайте. Това беше от мен тази вечер. Благодаря ви за вниманието и за това, че бяхме заедно. Ще се радвам да се виждаме скоро и на следващите ни срещи. Благодаря ви. За мен беше чест да сме заедно.